Всички, уважаеми господин министър, уважаеми колеги от община Бургас, скъпи гости, скъпи медии. От името на господин Николов искам да кажа, че наистина за град Бургас това е огромна чест, че сме домакин на подобен форум. Разбира се, както вчера и с моята колежка госпожа Салатева казахме, според нас това е важна крачка по пътя към успешна кандидатура на Бургас за Европейска столица на културата през 2032 година. Естествено, благодаря на организаторите за това, че се довериха на град Бургас и на нас като екип да организираме подобен голям форум. Надявам се в следващите 2-3 дни, естествено и журито да има шанс да се наслади на красотите на нашия град. Пожелавам успех на всички, спорна работа. Още веднъж благодаря за доверието, че сте